се представиш ли? Казвам се Рица, на 21 години. Студентка съм в Нов български университет по специалност телекомуникации. Супер. На колко си години? На 21. 21. Разкажи ми за заболяването си, с какво си ти? Аз съм с детска церебрална парализа от детска възраст. Също така имам и придружаващо заболяване хидроцефалия. Кога е ли разбра, че си по-различно от другите? Имаш ли спомен? Кога осъзна, че си по-различно от другите? Може би винаги съм го знаела. В смисъл, като съм минала покрай огледала или на огледални витрини, съм виждала по-различната стойка на тялото. Колкото знам, до 6 годишна възраст ти си ходила самостоятелно. Да. След това какво се случва? Прекаран грип, от който... Ти удря в краката, така? Да. И след това се установява вече, те диагностицират? Не, те ме диагностицират още като малка. Тоест от тогава спираш да ходиш самостоятелно? Да. И сядаш на инвалидна количка? По-скоро целта на българските лекари е аз да мога да ходя. Преди 2-3 години ходех в Германия и там ми казаха, че няма нужда да се мъча, щом няма изгледи да проходя. По-добре нали, на дълги разстояния да съм в инвалидна количка. Какви са най-големите предизвикателства, с които се сблъскваш в ежедневието си? Най-големите ми предизвикателства са социализацията с мои връстници и излизането навън, за да се срещам с тях. Това ми беше и следващия въпрос. Дали си се сблъсквала с предразсъдъци или бариери относно състоянието ти? Един-два пъти ми се налагало да питам мой колега от университета или моя приятелка дали може да дойде до вкъщи, за да ми помогне да изляза с нея. Чувстваш ли се приета от обществото, от хората? Не винаги. Много често съществува мисълта, че както винаги ние не сме хора, не може да се общува с нас. Притесняват ли се да общуват с теб другите? Какви са твоите наблюдения? Да, много често ми се налага аз да започвам разговор, което отчасти ме притеснява. Ти си по-притеснителна по принцип и аз така съм останала с такова впечатление. Кажи ми как премина детството ти в училище, как беше приета? Добре ли се отнасяха с теб децата, учители? Да, в училище, аз в това училище, в което учих, децата много бързо ме приеха, отнасяха с мен като с, в кавички да кажа, нормално дете. Ти си нормално, просто имаш някакви по-специални нужди. И самото училище се съобразяваше с моите нужди. Супер, кое е това училище? Частно училище Дружба. Според теб, какво могат да направят институциите и обществото като цяло, за да се подобри интеграцията на хора с увреждания? Може би адаптация на повече асансьори, рампи, да се избягват стълбища, ако в даден клас има такова дете, което е трудно подвижно. И да се адаптират часовете, които той има. И в момента си студентка? Да. Нали така? Кой курс?
Втори курс в кой университет? Нов български. Как е организирана достъпността там? Има 2 асансьора, макар че почти винаги ми се налага да моля да излязат от асансьора, за да мога да го ползвам. Те не се ли сещат хората сами, като те видят? Понякога се сещат. А в повечето случаи не е така ли? Не. Имам случай, когато ми се наложи да изкарам. Мисля, че беше студент и преподавател и те си помислиха, че могат да влязат с мен. Обаче влезе една моя приятелка. Кое е най-голямото ти постижение до момента? Най-голямото ми постижение е да бъда преди 2 години европейска шампионка по плуване. Супер! Кога започна с плуването? Я разкажи. От кога тренираш плуване? Започнах преди 6-7 години. Къде тренираш? Спортен клуб Шарк. Супер! Как започна? Кой те насочи на там? Всъщност започнах чисто като терапия. И от треньорката ми видя потенциал в мен, нали, че съм добра в дисциплината гръб. Как се чувстваш във водата? Какво усещаш? Усещането е приятно, разбира се, има и много предизвикателства. Как би описала себе си с 3 думи? Притеснително, затворена в себе си, мечтател. Защо затворена в себе си? Притесняваш ли се да общуваш с хората? Да. Притесняваш се как ще те приемат ли? Да. Срещала ли си подигравки до сега? Някога? Да. Да? Къде? В училище или извън училище? В училище. В училище? Как? И странни погледи. Това кога, в кой клас си била или до последно, докато завършиш е имало такива? До последно. До последно? И сега ги има. И сега все още ги има? Да. Къде? Навън? Или в училище? Навън, навсякъде. Се подиграват хората. Аз си мислех, че обществото върви към промяна, към по-добра промяна. Върви, но има и такива, които не я приемат. Как отвръщаш на тези хора? Стремя се да виждам погледите, но да не им обръщам внимание. Предполагам, че всъщност това те потиска. Да. По някакъв начин и те кара да си по-затворена в себе си. Съжаляваш ли за това, че ти си така? Винаги питам едно и също хората, които участват в проекта. Дали се сърдиш на Бог? Вярваща си, предполагам. Не много. Вярваща до общо прието вярване. Ходиш ли на църква? Не. В такъв случай не дали си сърдита на Бог, а сърдиш ли се на съдбата понякога, за това, че ти си в това състояние? Има такива моменти. Отговаряш ли се на тия въпроси или все още търсиш отговори? Някакси си казвам сама на себе си, че дори това да е наказание, един вид, до някъде и наказание за, за самото общество, за да го научи да приема различните. Разкажи ми за семейството ти. Какво са семейството? Семейството ми са опора. Имаме забавни моменти. Караме се много често. Така ли? Да. За какво най-често се кара? За битови неща, нали? За да кажем, оправяне на дрехи, оправяне на легло. Ти помагаш ли вкъщи? Доколкото мога. Майка ти е арт личност. Да. Тя има ателие, изработва прекрасни неща. Ти помагаш ли в нейната работа?
Той е хоби, той е при нея и хоби и основна работа. Помагам ми с каквото мога. Вечеш ли да слизаш при нея в ателието или не те влече чак толкова? Не ме влече. Ти за какво мечтаеш? С какво искаш да се занимаваш? Основната ми мечта, с която се опитах да вляза и в университета, професия преводач по испански. Но разбрах, че лично моя университет предлага втора специалност, която ми позволява всъщност хем да имам специалността, с която съм влезнала, хем имам и специалността за преводач. Тоест излизам с две специалности. Супер. Аз доколкото разбрах, ти допълнително учиш и жестомимичен превод. Да. Нали така? Това как се насочи на там? Всъщност мама някъде попадна и ме попита дали дали ми би било интересно и така се случи. Интересно ли ти? Да. Научи ли нещо вече от жестомимичен? Покажи ми нещо какво. За всеки език във всяка страна е различен. А ние учим българския жестомимичен. Примерно това е А, това е Б, В, Г, Д се назва в това, така се завърта, понеже ръкописното Д има едно коремче, което се... И всъщност с пръстите го правиш това коремче. Кажеш. Февруари. Добре. Декември. Супер. Искам да те питам нещо. Приемаш ли заболяванията си, те са две, като наказание? Не. А как да приемаш? Казваш, че си по-затворена като изпитание? Приемам ги по-скоро като предизвикателство, за които трябва да намериш начин да се справиш с тях. Какво ти се иска хората да знаят за теб? Бих искала да знаем, че аз мога да общувам мога да общувам и това, че една диагноза не е еднаква за всички. Мислиш, че хората, като видят някой в инвалидна количка, автоматично си казват, не може да говори, не може да ме разбира. Тоест, че това, за което се стремим да обясняваме толкова години, че външния вид всъщност е това, което виждаш още в началото, не е това, което си мисля. И това е предизвикателството ти. Да ги убедиш, че всъщност всеки един човек е самостоятелен за себе си. Кажи ми, ако можеш да промениш нещо в обществото, какво би било то? Има ли нещо, което... Разбирането към различните хора. Имаш ли си някой, който в момента да следваш, някой, който те мотивира, може да не е човек, книга, актьор? Аз не знам дали съм го казал, но много обичам да чета. Супер! Това е страхотно. Каква литература четеш? Основно романтика, като в последно време чета нов жанр, който е смесица между романтика и фантастика. Романтична ли си? Да. Била ли си влюбена до момента? Не. Тъй като ми спомена за тормоз в училище, физически имал ли е тормоз върху? Не.
Само психически, като цяло подигравки, предполагам. Вярваш ли в доброто да почна там? Да. Кое смяташ, че е повече доброто или лошото? Може би да кажем някаква смесица. Не можеш да ги разделиш. Според мен не наделяват едни на други. Балансирани са? Да. На кантари, като иниян. А ти кои срещаш по-често в живота си? Доброто или лошото? Лошото. Как преминаваш през най-трудните ти моменти? Как се справяш с трудните моменти? Много често. Първоначалната ми реакция е плач. От безизходицата. Но след това семейството ми, приятелите ми казват някои неща, които ми помагат да се справя. А кой е най-хубавият ти момент до момента? Коя е най-хубавата случка, за която си спомняш? Балът ми. Как се казва най-добрата ти приятел? Ева. Какво обичате да правите заедно? Да си говорим. За какво се говори? Ние, понеже през по-голямата част от годината сме разделени. Защо? Заради... Тя учи в Стара Загора, аз уча в София. Ясно. И за премеждието си през времето, което сме били разделени. Какво те вдъхновява да продължаваш? Гоня това да мога да изградя стабилно бъдеще. Как се виждаш в бъдещето? Как виждаш себе си след 10 години? Възможност да могат да работят вкъщи или хибридно, т.е. от вкъщи и от офис. Напълно възможно е това. И да успея да си найма хора, които да ми помагат. В момента кой ти е асистент? Майка ти ли? Да. Ти се води асистент. Ти имаш сестра? Да. Разкажи за нея колко е голяма. На 13. Как се казва? Магдалена. И? Разбирате ли се двете? Понякога не, понякога да. Тя сега е в тинейджърските години. Да. Как минава тя тинейджърс? Тук някакви неща ще ги премуча. Така. Представи си, че има място, където минават стотици хиляди хора. И ти можеш да оставиш свое послание там. Какво би написала? Може би, че транспарантът каза това, че диагнозата някой не го определя какъв. Или и да сложим мотото не съди за книгата по корицата. Разкажи ми как минава един твой ден. Какво правиш сутрин, като станеш? Закусвам. Участие за това, което майка ми много често ми закара. Забравям да си измия очите. Първата ми работа е да седна на дивана и да хвана телефон. Това не е добре. Обичаш ли социалните мрежи? Харесва ли ти да си? Да. И на мен ми харесва. Вярваш ли в любовта? Да. Колко човека сте в курса? Мисля, че около 40. Как те приемат там?
Как мислиш ти, че те приемат? Говорим си съвсем откровено. Какво е твоето виждане? Смяташ ли, че те приемат? Смяташ ли, че се притесняват от теб и от състоянието ти? Не виждам, че вече след първата година започнаха да се отпускат около мен. И започват понякога да ме правят място, без аз да съм го поискал. А обикновено ти искаш да ти направят място, т.е. Да. Аз по-скоро си мисля, че е обратното, че хората сами се сещат. Не, Ти ми казваш съвсем различно. Сега ми се случва в университета. Аз, например, искам да отида до туалетна и съм по коридора, минавам. И още не съм стигнала на място за разговор 1-2 метра. И ги виждам те как се преместят, за да мога да мина. Чудесно, значи вървим в добра посока. Да. Леко-леко вървиш към мисията си да променяш хората и мисленето. Вярваш ли, че успяваш? Да. Трудно, но успявам. Няма да се отказваш, не? По-рядко ще падаш духом и повече горе. И ти живееш и растеш в едно семейство, където е много забавно, тъй като аз ги познавам. И около вас винаги е смях. Научи ли се да приемаш състоянието си с усмивка? Да. Или все още ти е трудно? Да, научи се. Какво най-много ти липсва, когато гледаш другите, което ти да не можеш да си позволиш? Свободата и независимостта от нещо. Има ли място, където да се чувстваш свободно? Къде се чувстваш най-добре? Къщи. Къщи? Да. Тук ти е най-уютно? Да. И най-сигурно? Какво би казала на децата, защото ти вече си голям човек, какво би им казал за пътя, по който тръгват? За деца говорим в твоето състояние, тези, на които им предстои една нелека борба. Как би се обърнала към тях? Какво би им казал? Че пътя им е усеян с препятствия, но те не са непреодолими. И с помощта на близките ще се справят. Останах с впечатление, че за теб е по-сигурно да си стоиш вкъщи, колкото да излизаш навън сред хора. Защо е така? Така ли е всъщност? Да, така е. Защо? Заради, например, като излезе на някъде, където трябва да ми се направи място, чувствам погледите на хората? Да, и това, че всъщност чувствам се странно, когато трябва да помоля за нещо. Притесняваш се от хората или от погледите? Да. От това, че те съжаляват или от това, че те гледат? Защото съжалението е чисто човешко качество. Ние няма как от това, че ме гледат странно всъщност. И в техните глави много често се върти въпроса: щом тя е така, защо навън? Мислиш ли, че това си? Смяташ ли, че така си мислят повечето хора? Да. Аз не мисля така. Аз си мисля, че може би по-скоро не знаят все още как да общуват с хора с по-специални състояния. Защото не са сигурни дали ще намерят правилния подход. Аз лично така си мисля. До някъде първо, че съжаляват, когато видят някой по-различен. Дали ще е в количка, дали ще е с някакъв друг вид заболяване, както беше Гоги, примерно с потвърдена кожа. Ти смяташ ли, че различните могат да променят света? Тъй като това ми е мотото на проекта. Да. Смяташ ли, че въпреки, че човек е различен по някакъв начин,
може да промени света? Да. Ти ще го промениш ли? Ако има възможност. Вървиш в тая посока. Плува е натам към промяната. Какво ти дава плуването? Много неща, които ми липсват. Например, чувството за равновесие, което водата, тя сама по себе си има плътност, която помага. Искаш ли да благодариш на някого за нещо? Искам да благодаря на госпожата си от 4-ти клас, Зорница Кръстева, която много сърцато се отнася с нас, въпреки че ни взе само за 1 година. Успя да ни промени като клас. За какво мечтаеш? Мечтая си да отида в любим ми град в Испания, Барселона. И аз си мечтая за там. Искам и аз в Барселона. Главно заради катедралата Саграда Фамилия. Но ми харесват и самите къщи на архитекта, които са построени. Кой е архитект, знаеш? Антонио Гауди. Ще отидеш? Аз съм Надявам се. Аз съм убедена. Продължаваме. Тук е майката на Елица. Здравей, Слава. Здравей, Ани. Разкажи ми за Ели и за това, през което преминахте с нея. Как разбра ти за диагнозата й? Разбрахме сравнително късно за нейното заболяване, когато вече почти беше станала на 1 година и не се развиваше като другите деца. Тогава нямаше толкова достъп до информация, за да проверим даден симптом на какво би могло да се държи. Тръгнахме по тежките пътеки на лекарите и след едно образно изследване се установи нейната диагноза и причината за това състояние. Може да се каже, че леко сме закъснели. Ако бяхме направили нещо по-навреме, може би уврежданията щяха да бъдат по-леки, но това е положението и оттам нататък започна нашата борба и нашия път да го вървим. Имало ли е случай, в който още в началото, след като сте разбрали за диагнозата, да ти кажа да я оставиш? Не. Сблъсквала ли си с това, тъй като това е много нашумяло в момента? При нас не. При вас не? Не. Вие с мъжът си сте заедно вече доста? Да, и все по-заедно. Има ли момент, в който той да иска да се тръгне? Знаем и ти и аз, че в много семейства мъжете липсват. Не, никога. Той ли ти е подкрепа? Да. Кой е най-трудният момент, с който сте се сблъскали относно състоянието на Елица до момента? Когато сме двама, няма най-труден момент. Вие сте изключително усмихнати. Усмихнато семейство, весело, забавно. Всички, които ви познават, знаят, че е така. Кое ли държи, въпреки трудността? Когато и двамата родители са един до друг и имат една цел, всичко е лесно. И момента на приемане е лесен. И ежедневието е лесно. Колко време ви отне да го приемете? Може би 10 години. 10 години? Да приемете, че Елица е с проблем? Да приемем, че тя ще е това, което е. Това ли е най-трудното според теб, през което преминават родителите на деца с увреждане? Да, момента на приемане, но той няма как да стане веднага. Трябва да се минат определени стъпки, моменти, състояния, за да стигнеш до този извод.
Как би се обърнала към всички майки, на които им предстои тази борба, които сега научават, че детето им има диагноза? Какво би ги посъветвала? Може би, че даден специалист, даден лекар, те трябва да го усетят със сърцето си, дали това е техният човек, който ще направи пътя им по-лек за напред. Не мога да препоръчам лекар, не мога да препоръчам специалист, не мога да кажа, че всичко ще бъде наред или по-добре, или по-зле. Не мога да дам съвет на никой. Тук е